Днес сме с Преско. Здравей, Преско! Каква е твоята история? Здравейте, в момента тренирам волейбол. Волейбол? Да, участваме в междуживотинското първенство на градовете. Хайде да видим и твоето видео. Това е един от трудните ни двубои. Потвърждавам, че катериците са труден опонент. И мога да кажа, че си трупаме доста победи. Тук победихме кенгуратата на финал, беше адски успорван двубой. Явно имате много силно заешко поколение. Да, така е, но и нашия треньор е един от най-добрите в града. Разбрах, че следващият ви мач е с булдозите. Бийте ги! Извън спорта, какво друго правиш? Прибирам се, вземам си морковения чипс и сядам да гледам световното по заешки отскок. И да не забравя, имам си и рибки. Да, ще покажем и тази снимка. Добре. Благодаря ти, Преско. Днес казваме здравей на Лили! Представи се на зрителите ни. Здравейте! Много се вълнувам. Аз съм Лили и работя в животинската библиотека. Как минава един твой ден, Лили? Аз ставам рано и веднага започваме с колегите да почистваме и подреждаме по рафтовете. И искам да подчертая, че много държа на чистотата. Това е много хубаво. И после чакаме и първите ни посетители за деня. Толкова е вълнуващо. Коя ти е любимата книга? Харесвам книга за джунглата и съм голяма фенка на Стюарт Литъл. Аз пък съм голям фен на Хари Мармотър. Чел съм всичките части. Но ти също си идвал при нас. Аз си спомням. Бях ви гостувал. Имате хубави книги. Приятели, ако ви харесват историите, може да се абонирате за канала ни. И да не забравя, нося ти подарък. Първата ми любов. Много благодаря. Добре, благодаря ти за гостуването.